Направо. Ето моето. Заповядай. Ого! Таинството на раждането. Честито! Поздравяваме те всички и ти желаеме все така да се радваш на живота с тази прекрасна снимка и да радваш нас. Много успехи, много любов, много семейно щастие и всичко нещо, което ти си мечтаеш за себе си, да ти се сбъдне. Благодаря много на всички. Заповядай. Има и малко планчето, да се знае, че около година. Да мирише на Бог. Така, заповядай тогава на нас. И какъв хубав подарък. Да си благодаря. Виждам се с твоята красота. Да, благодаря много. И добро вътрешно самочувствие да подкрепиш още колата. Да, още малко. Добре, си подкрепи колата пък. Добре. Ела сега. Да направя чичи. Пита дали ще даде принц. Белият кон в момента си подпива. Добре. Ще да те удовлеча. И сега констатирам, че те са чинейки с сега с малко. Ами защото за твоята голямо парче. Садя? Да, ще го запомня. Ние ли го нали първото даже ми, иначе ще изде на мен. Ама на тебе трябва да, защото ти си създаден. То и аз съм да знаме, за знамената, Галя, да си живе здраве и много. Благодаря.